Здравейте, аз съм Мартин, победител в Hell's Kitchen сезон 7. Ние ще направим една бърза рецепта. Ризото с аспержи и с шафран, сотиран лаврак на тиган с билки и масло, с индженио на тефал. Предварително съм си подготвил ризотото на 70%, съм си направил база, за да не се бавиме. Сега ще се го довърша в една касерола. След това ще се запечатаме лаврака, ще се сотираме аспержите и след това ще направим едно бързо билково олио. Айде да започваме. Така. Слагаме ризотото. Ще сложим малко зеленчуков бульон, който съм си направил пак предварително. Тук ще сложим малко сол и черен пипер. Базата на ризотото предполагам, че всички знаят как се прави. Първо се запържва шалота, след това малко арбориото, гасим го с бяло вино, след това постепенно се добавяме зеленчуковия бульон и съответно пробваме да видим докъде сме стигнали. Аз лично се го оставям на около 70-80%, за да може после да го довърша. Сега на ризотото добавяме малко шафран. За да може да стане хубав цвета, слагаме малко така разбъркване тук. И започваме с лаврака. И така сега взимаме тигана на тефал и започваме да приготвяме лаврака. Лаврака му слагаме малко сол и черен пипер от двете страни. След което слагаме тигана да загрее. Добавяме си малко зехтин. Избрах тази рецепта, понеже съм от Варна. Любимия ми протеин е риба, обожавам да я приготвям. Също така ризотото пак ми е един от любимите въглехидрати. И така реших да направя днес тази рецепта. Надявам се да ви хареса. Лаврака винаги се слага първо от страната на кожата. А докато приготвяме лаврака, ще ви разкажа набързо как става лично аз как се правя билковото олио. Него ще го приготвим пак в блендера на тефал. Взимаме си копър и магданоз, слагаме дръжките задължително и малка част от листата. Добавяме си малко олио в блендера. Аз лично слагам около 500-600 грама. Сега ще ги пасираме. След това в загряла касерола изсипваме сместа, която е пасирана, за да може да се пресече. Така става по-хубав цвета, по-интензивен и веднага след това прецеждаме. Още малко и трябва на рибката, да стане хубаво златиста. Сега ще блендираме копъра и магданоза заедно с олиото. След това ще ги сложим в загрялата касерола и ще ви покажа как става перфектното билково олио. Така. Супер е станала златиста. Сега добавяме малко мащерка. Обилно масълце да има. След като се разтопи малко маслото, добавяме мащерката. След това добавяме няколко скилетки чесън за аромат. И става уникално. Аз лично добавяме накрая малко лимонче. И така, докато продължаваме да си приготвяме лаврака, довършваме билковото олио. Така, вече сме готови да погледнем и рибката. Дърпаме на страна тигана. Взимаме една касерола. Слагаме я да загрее. Задължително е касеролата да е загряла, за да може когато сложим блендираните билки, те да се пресекат съответно в касеролата. И ще ви покажа как се получава. Този начин на приготвяне на билково олио го научих съответно в Hell's Kitchen.
на един мастер-клас, който ни проведаха с шефовите, шеф Светла, шеф Никола и Дани Спартак и наистина се получава уникално. Идеята тук е, когато изсипем блендираното олио с билките, буквално направо да почне да шупти и то се вижда как се пресича и съответно след като се пресече, веднага го прецеждаме и цвета става уникален. Мисля, че вече е добре загрява. Да, изсипваме. И ето съответно, както ви казах, то веднага започва да се пресича. И в момента, в който се пресече, прецеждаме. И така цвета става много по-интензивен. И тук си вземаме една цетка, в която ще го изсипеме. Копъра и магданоза, който е излишния, се остава отгоре и отдолу остава само билковото олио. Сега изкарваме лаврака, той ни е готов. Оставяме го на една страна и в същата мазнина, за да остане вкуса, от която съвсем малко ще отлия, защото на мен лично ми е доста, ще направим аспержите и ще сотираме малко чери домати. И така, както казахме, в същия тиган, за да останат ароматите, ще сложим, предварително съм си бланширал и изчистил аспержите и съм си ги подготвил за работа, за да може да стане по-бързо. Мисля, че за тях не е нужно да обяснявам как става, предполагам всеки знае. Така, слагаме си аспержите, леко да се хванат цвят, те са бланширани предварително за около минута и половина-две, според зависимост от дебелината на аспержите. И в момента, в който станат леко златисти, ще се добавим и малко масълце за повече аромат и вкус. Малко сол и черен пипер. След като хванат леко цвят, ще се добавим и малко микс чери. Така, довършваме се ризотото, добавяме си масълцето. Добавя много малко бульонче, за да може да стане по-кремообразно. Преместих си ризотото в по-голяма касерола, за да покажем как става без бъркане. Това се казва матиране. Така няма нужда да се бърка ризотото. Така накрая си добавяш за довършък маслото. Съответно, ако трябва още малко кремообразност, добавяте бульон. Матирвате си го, както казахме. И става перфектното ризото. Дойде и моя любим момент, а именно плетването и след това яденето. Започваме с ризотото. Ние напълно ще импровизираме. Нищо не съм си мислил кое как да е. И така ще го направим ризотото. Тук ще сложим отгоре малко пармезанче. Тук до него ще се добавим лаврака. Ето така. Сега се добавяме отгоре аспержите. Нямаме пинсета, но един добър готвач винаги трябва да може да импровизира. Така че така. Се добавяме аспержи малко. Чинията ни е почти готова. Добавяме билковото олио, добавяме малко микроси и сме готови. Билковото олио ще придаде един много красив цвят, както и ризотото с шафран. Ще стане така доста цветно, доста вкусно. По принцип когато се охлади, става още по-интензивен цвета, но в момента нямаме време. Затова надявам се да е станал един добър цвят. Доколкото виждам, мисля, че да. И така добавяме си билковото олио. Добавяме си малко микроси, за да стане още по-цветна и красива чинията. Това е моята чиния с инженио на тефал. Надявам се да ви хареса.